Преди да заспиш тази вечер, отдели малко време, за да се помолиш с вяра. Господи, всемогъщи Боже, когато настъпва нощта, обръщам се към Теб, защото Ти си моето прибежище и моята защита. В Псалм 3.5.1, Давидов псалом. Бори се, Господи, с уния, които се борят с мене, волювай против уния, които волюват против мене, Господи, уповавам се на Теб. Отказвам да се поддам на страх, тревога или каквото и да е, което се опитва да ме отдалечи от Теб. Изпрати Твоите ангели да ме закрилят, мен, моето семейство и всичко, което си ми поверил. Затова тази нощ те моля, Господи, открий ми Твоята свята воля и изпълни сърцето ми с мир. Вярвам, че Ти действаш, че приготвяш добро за мен и ще видя Твоята слава. Благодаря Ти за Твоето присъствие, за Твоята любов и за Твоя мир. Амин. Зная, че дяволът не желае ти да прочетеш тази молитва. Той знае, че когато хората познаят истината, той ще бъде посрамен. Ще направи всичко възможно, за да те разсее или спре да споделиш това послание. Напиши в коментарите «Амин», за да заявиш своята вяра и любов, и сподели това послание с поне 5, които се нуждаят от него. Знаците за завръщането на Исус вече се виждат. Той не лъже. Когато се завърне, ще бъдат разкрити много истини. Ако искаш да разбереш по-добре какво предстои и да бъдеш подготвен, каня те в моята безплатна група за изучаване на Библията. Всяка вечер от 20 часа до 21 часа и 30 минути учим и се насърчаваме заедно. Линкът е в моя профил, или ми пиши, искам да се присъединя към Viber групата, Исус се завръща скоро. Бъди готов. Амин. Бог да те благослови.